Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст. Преди да започнем, искам да направя един анонс. Ако имате нужда от фото или видео студио под наем, ако искате и вие като мен, да имате подкаст. Ако имате нужда от пълен екип с идеи, Studio Voice BG е правилното място. Долу в описанието може да откриете линк. И бързам да представя следващия ми гост, Петя Салова. Е легенда в българската реклама, може да ви е преподавала графичен дизайн в Софтуни. 100% сте гледали вече рекламите й по телевизията или сте карали сноуборд, лонгборд или скейтборд с нейн дизайн. Искам първо да ти благодаря, че приема от така много интересна покана. Кажи всъщност как те поканих. Кажи си тук пред хората. Съд войс меседж в... Защо? Какво защо? Защо ти пратих войс меседж, знаеш? За да не ти откажа. И какво ти беше първото мнение за мене? Ми, че има секси глас. Благодаря ти. Аз, за да кажа и на хората, всъщност проучвах Биляна, Биляниш, която ми беше на гости. Поздрави, целувки. И първото нещо, което видях, беше интервюто ви в Предстирис. И когато, нали, тръгвайки да проучвам друг човек, виждам тебе и викам, Боже, тая мацка трябва задължително да ми дойде на гости. И така много се радвам вече, че си тук. Нека да започваме по сценарий. Как се озова тук, където си в момента? И с много работа, дисциплина, доста креативност, падане, ставане и доста чувство за хумор. Колко пъти трябва да падне човек, за да може да се изправи в крайна сметка и да достигне това, което си го е заложил в самото начало? Еми, не знам. Честно, не мисля, че, има някаква... О, хиляди. Десетки пъти съм падала, ставала. Много е важно да се учиш от грешките си и да... Ако може да не ги повтаряш едни и същи, ще е най-добре. Сега хората отдолу ще кажа, че звучи супер клише. Обаче не успорим факт. Истината е, че да. Колкото пъти да се спъваш, трябва да се изтупваш и да продължаваш. Ако можеш да върнеш времето назад, какво би променило исторически? Почвам те с сериозните въпроси, да мога да опипам почвата така. Да. Сега това да те намачкам хубаво и да... Все пак си привка бъде. Може би пренаписването на Библията в готическия период, когато до този момент хомосексуалните отношения са били нещо нормално, обаче тогава църквата пренаписва много абзаци, за да мога да контролира хората и да се справи с враговете си. От тогава гей хората по цял свят страдат. И много голяма част за това страдание виновна религията. Тебе лично притеснява ли те, че по един или по друг начин, защото ти си част от ги обществото, по един или по друг начин Библията, как да кажа, не че не приема, но не ви подкрепя? Директно не приема. Ние не сме да казвам, грях. Да. Ние сме грях за религиозните. Ами разбира се, че те притеснява. Смисъл, ние от малки сме, още от семейството, от заобикалящия свят, ти си пляскан да не бъдеш себе си. Което това се отразява след това в много аспекти на живота. Не мисля, че хетеросексуалните някога биха разбрали какво е да си гей човек в хомофобска държава и какви неща изпитваме и четеме за себе си постоянно всеки. Ти религиозна ли си? Бях по време на пубертета ми. Християнството ми беше доста интересно и доста четях, рових и анализи, но как да вярваш в една религия, която отрича теб самия? От кога не си ходила на църква? Хода в църкви. Това нали, че съм... Не съм християнка. Това не значи, че нямам нужда някой път да отида на едно място, което да усетиш смирението и да се почувстваш малко, да успокоиш душата и да се помолиш за благото на своите роднини и приятели. Имало ли е случай, където отиваш, примерно дали в манастир, църква или каквото и да било свято място и да се чувстваш недобре приета? Църква точно не. В църква манастир, не. Нямало такъв момент. Не. Но на други, много други места има. Ще си поговорим за това. Разбира просто исках се. Да хвана, защото ти хвана тая религиозната тема. Ако можеш да избереш епоха и място, в които да живееш, кои биха били те? Аз вярвам в прераждането и
вярвам, че съм била там, където е трябвало да бъда. Къде ще бъда след този живот? Бали го, ще видим. Да, сега... дарова е по-добър свят. Представи си, нещо екстраординарно се случва и ти се дава възможност да избереш. Извиняй. Може ли, толкова хубаво го бях задавал въпроса, ебате. Така? Тук няма още какво да кажа. Сега така ще ви върта. Чакаш ме, виждам те. Какви са тия сатанистки тениски? Моля да кажеш сега. Работим ли? Така, ако нещо супер екстраординарно ти се случи в момента и ти се даде възможност наново да рестартираш живота си, да избереш дали Америка, дали Южна Америка, дали Африка, някой друг континент, коя епоха и коя държава би избрала за прераждането си? Америка, 90-те години, създаването на джаза, свинга, рок-н-рола, тези времена са ми така най-близки и са ми изключени. Чернокожата култура въобще ми е адски интересна и въобще тази музика как е повлияла на музиката, която слушам в момента. Мислиш ли, че младото поколение е достатъчно добре запознато с тази култура, въпреки че последният филм, на който излезе за Елвис, така някакси вече и нас, по-младата аудитория, говори 20-25, ни приобщи към черната култура. Мислиш ли, че ако сме по-запознати с нея, ще се научим да уважаваме не само нашата, но и световната музика? Абсолютно, и то не само в музиката. Ако погледнеш какво случва в последните години в Netflix, HBO и въобще, ние имаме много, заради интернет имаме много повече достъп до това да се докоснем до други култури и нещата, които те създават. Така че колкото повече филми гледаме за чернокожи, ето сега имаме Русалка, която е чернокожа, да. Разбира се, белите расисти. 007 също, между другото, се говори, да. Че ще бъде, нали, чернокожа дама. Този любим актьор на доста жени. Да. Така, колкото повече виждаме примери, толкова повече ще ги разбираме. С Ники Лев си говорихме на тази тема, между другото, че не само нали, в HBO, в Netflix, за световен мащаб, дори такива филми получават Оскари. Какви филми визирам? Филм, в който задължително има една лесбийка, един гей, чернокож човек. Азиаци задължително. Хората в България, според мен, още не са го приели. Много са далеч. И много от хората, които ще ни гледат в момента, ще кажат, това всъщност не е нормално, не трябва, нали, да се толкова да се бута, толкова да се натяга, нали, по един или по друг начин. Какво би им казала ти? Как да го кажа по мил начин? Генерално мнението ми е, че в България сме доста необразовани и заради това, че много голяма част от населението не знае английски. Информацията, която достига до нас, е много ограничена. Mm-hmm. Нали, ще ходиш в V-бокса, например, да гледаш някакви видеа, които са на български. Което прави и нашата цивилизованост доста ограничена. В момента, който българи отидат в чужбина, почва да се излагат. Сега доста хора ще кажат, аз не съм дължен да знам език. Всъщност езиците отварят много врати и много хора се дразнят и се сърдят, че примерно някой, който говори перфектен английски, получава примерно двойно повече заплата от него. Ами той е положил усилията точно да научи този език, да. И той му влиза в ежедневната работа. Ти не си, например, ако поставиш един кандидат, който знае английски и който не знае английски, те нямат равен старт. Според зависи професията, по принцип. Да, точно така. Но все повече чужденци идват в България и доста често се налага дори ти като касиерка в някой магазин или в да някаква будка да може да кажеш най-малкото колко му струва на човек сметката. Преди години е бил руския, сега е бил английския. Според теб ще се смени ли английския с някой друг език? Не мисля, че ще е скоро. Може би около 30 години, според мен, честно казвам. Ти какви други езици говориш? Ми разбирам. Руски и английски. Руски, разбирам английски. Малко френски. Чуть-чуть. На френски какво можеш да кажеш?
Нищо няма да кажа сега. Защо? Си подготвена ли? Какъв е проблема? Защото срещам само някакви глупости. Кушон е свиня, всъщност. Да. Любимата българска дума. Кушона свиня. Учихме сестра ми френски като малки. Няма да забравя как се прибирахме с транспорта и се обиждахме. Ти си коза, ти си свиня. Типична българска черта. Абсолютно. Друго си е някой да те напсува на български. Аз колкото пъти съм ходила в чужбина, друго си е някой да ми каже майката, татко. Искам да ти кажа, в Италия съм и карам кола. При което не спазвам, нали, правилата и за малко да се удара с един човек, при което човек излиза и вика, майката, нали, да не продължавам. Толкова хубаво ми стана човек. Еми, той да съдам мелодичен направо език. Направо седа и го гледам, викам, толкова се радвам, че те виждам. Много си обичам български език и понеже забелязах в... малко се отклонявам от темата, но забелязах в шоуто на Сириса, гледах и други твои интервюта, че ти използваш много чуждици. Много хора биха те опрекнали за това нещо. Защо го правиш? Доставя ли ти удоволствие? Нали, някои думи няма как да ги кажеш на български 100%. Но не мислиш ли, че български език е достатъчно красив и богат, че да използваш български думи? Абсолютно смятам, че е доста богат. Не смятам, че ползвам богатството му ежедневно достатъчно. В работата ми се налага доста често да се ползват думи на английски. И почти цялата комуникация, която сме водили в последната ми работа, беше на английски, защото бях глобален арт-директор за 27 държави. Отделно бившото ми гадже беше англичанка. И комуникацията... След като мога да се караш с един чужденец във връзката си на английски, значи сме... Коя е любимата българска дума? Рязко. Рязко. Защо? Ами не знам. Защото в мен има едни импулси такива, които обичам да следвам. Не обичам да чакам. Особено напрягаме. Така че, когато нещата се случват рязко... По-добре е рязко да влиза, отколкото да чакаш виза. Абсолютно, съгласявам се. Хомофобията в България, нека да поговорим за това, за това животно. Мислиш ли, че има хомофобия в България? Ако да, в какви количества? Къде повече? В по-малките градове или в по-големите? В по-големите по-лесно се живее, защото имаш отделни... Как да кажа, пак ми идва на английски. Всеки си има неговата среда. Например, в моята среда, в рекламата никога не е било проблем, никога не се е налагало да обяснявам на някой, че това не е окей да го казваш, защото търа-дъра-дъра. Да. Но в по-малките градове много им е трудно на хората, защото там много има срам. В семейството деца в момента, който разберат, че имат някакви влечения към същия пол, започват да ги бият, затварят ги, психически тормоз, гонят ги. И не мога да разбера как едно дете може да го обичаш само при условие, че то е хетеросексуално. А в момента, който разбереш, че не е, то вече не е твое дете. Ти какво би направила, за да се промени цялостно? То няма как цялостната, защото ти не мога да стракнеш с пръсти да промениш всички. Ами можеш през собствения си пример да покажеш, че ти си нормален човек. Аз за всички хора, с които съм работила, които съм се докоснала. Имам много такива, които нито един гей не са познавали независимо дали е гей жена или гей мъж в живота си. И след това съм казала, петнете си ми промени мнението за тези хора. Проблема е, че много голяма част от хетеросексуалните хора не познават гей хора, а и образа, и който имат, са едни примери по телевизията, по които дори ние се срамуваме. Няма да изброявам имена. Не мисля, че е редно. Но когато имаш един такъв лош пример по телевизията, той говори, прави една обща картина за цялото общество. Не само българина, като цял човек винаги, как да кажа, слага един етикет. Ако който има къде много да го сложи трудно, в чекмедженцата си. Да, който много трудно после се измива. И когато се покажат двама, трима, четирима, четири извадки, примерно от LGBTQ обществото,
И не само българина, пак подчертавам. Като цяло човек си прави веднага заключение, финално. Аз също съм го правила и с ръка на сърцето имала моменти преди да дойда в София, когато си бях във Варна. Виждам един човек по телевизията, прави ми лошо впечатление, че той се заяжда с хората, злобен е, има някакви комплекси в него, които избива по един агресивен начин. И са, идвайки в София, запознавайки се вече с такива хора, аз имах едно на ум. Може би подсъзнателно. Съжалявам, нали, за което сега вече, защото като съм ги допуснала, съм видяла, че всъщност са много готини хора. Но подсъзнателно винаги съм имала едно на ум с такива. Както мисля, че и доста хора. За мен смятам, че телевизията трябва да се дават по-добри примери. На интелигентни хора, които имат успешни бизнеси и така нататък. Това е малко завъртян кръг, защото пък много хора, които са успели в кариерата, в бизнеса си, се крият с години, защото знаят, че в момента, в който излезат от килера, както се казва, това ще пострада и бизнеса им, реномето им и така нататък. Заговорихме за работа. Кажи всъщност ти си била на много големи позиции, на много главни позиции, менеджерски. Някога пречало ли ти е начина, по който изгледаш, пречало ли ти е начина, по който се изразяваш в работата ти? Не ми е пречило, по-скоро предизвиквам интерес в хората, защото съм интересна, искат да се докоснат до мен. Има други, които като ме видят се страхуват. Аз съм такова мече. Вътре мога да изглеждам страшна от вътре в мене. Добър човек. Като каква шефка се определяш? Лоша или добра? Или справедлива? Справедлива. Никога няма да похваля някой, който не го е заслужил. Когато работата е свършена добре, ще кажа браво на екипа, евалата, страхотността и така нататък. За мен е важно, и като преподавател също, да си казваме нещата както са. Защото ти ако галиш някой през цялото време, по никакъв начин не му помагаш той да се развива. По никакъв начин няма никаква градивна критика. В нашата работа фидбека и критиката е най-нормалното нещо. Ние по цял ден си връщаме коментари, нещо как да стане по-добре, да звучи, да изглежда и така нататък. Защото не правим само дизайн и доста видео. Кажи, моля те, част от позициите, които си била, защото искам да не бъдеш толкова скромна. Аз видях част от нещата, които... Да. Ами, защото ти наказваш, кажи си част от нещата, които си правил. Ами, започнах преди много години, като 17 години, като дизайнер, след това синьор дизайнер, арт директор, хед оф арт, креатив лид, креатив директор, след това имах собствена агенция, заедно с Василиса Иванова. Първата агенция, която работи само с фриланс таланти и спрямо клиента и задачите правихме къстъм екипи, които преценяваме, че са най-добри за този проект. След това станах глобален арт-директор на третата в света гейминг компания. И така, следващото ще го видим какво ще. Ето такива примери искам да давам аз. И точно поради тази причина те поканих. Чуваме ли се добре, само ми кажи. Сигурен си, защото тя малко недалече секаш. Малко Да, малко по-силно. Една идея. Okay. Така, заговорихме за работа, говорихме за твоите... сетих се какво искам да направя. Понеже си изключително добра в това, което правиш. Ако ти беше продукт, кои три думи би използвала в рекламата за себе си? Аз съм продукт. Но спорен факт. Всеки един от нас е. Да. Креативност, дисциплина и смисленост. Кои три цвята биха били в кампанията ти? Жълто, черно и бяло. Бързо. Да говоря малко за напълни взаимоотношения. Интересно ми е, предполагам и на хората, които ще ни гледат. Някакси е широко разпространено, че еднополовите взаимоотношения всъщност са доста полигамни. Защо така? Откъде идва тази притча? Не вярвам, че е така. За мен е по-скоро разликата в генерациите, защото Silent и бумарите, бабите ни, дядовците, лелите, те са едно поколение, в което там патриархата коли и беси. И
мъжа свършва, пръдва, заспива, жената ако свърши... Свърши. Жената ако свърши, трябва много да е срам от това, mm-hmm. от това нещо. Така са ги възпитавали едно време. Колкото гледам, например, в Generation Z, например, в английския Tinder, там почти не мога да срещнеш момичета, които са моногамни, повечето искат casual отношения, много повече кариерата е на пиедестал, отколкото, mm-hmm. отколкото връзката в България. Виждам... някакви разлики, защото има там мъжа, мъжа има право на да хори и да изневерява, така да го, така да го кажем. По друг начин ще го кажа. Но мъжа, ако е сексуален, той е тигър. Жената, ако обича секса, тя е курва. Да. Което е, нали, това са някакви двойни стандарти, които са отвратителни. Двойни стандарти са в, конкретно в еднополовите взаимоотношения. Има ли такъв момент, където първо да са си верни един на друг, да няма ходене наляво надясно, защото аз лично съм била свидетелка на взаимоотношения, които са страхотни и хората се обичат, обаче въпреки това явно не са си достатъчни и ходят. Аз не вярвам, че един човек може да е събирателен на всички нужди, които имаме. Може гаджето ти да е домошарпът и да обичаш да ходиш да вилнееш по партията и вярвам, че трябва да си даваме свободата всеки да прави каквото искам. Не съм сигурна, че в гей отношенията има повече... Тоест няма полигами, такова. Поне в България. Поне в България. В чужбина мисля, че е много голям процент. Особено пък при чернокожата има много, много силен аспект. Полигам, ти самата полигамна ли си? Със сигурност не вярвам вече, че съм моногамна. Защо? Кажи как стигна до този извод. Ами защото бях в връзка, както казах, с една много красива чернокожа мацка от Лондон, която си е полиамърс. И във връзката ми с нея трябваше да... Не, че трябваше, аз самата исках да проверя доколко съм моногамна и мога да... Можеш ли да издържиш това? Да. В момент само, че да. 100 неща ми изникнаха в главата. Чакам. Чакам. Показах последно. Че трябва да надскочиш себе си. Слушам си гостите. Страхотно. За да можеш да бъдеш в една... дали ще open relationship и дали... Независимо дали ще open или ще polyamorous relationship, защото те са различни. Трябва да щупиш всички наслагани с годините норми на моногамията, която от обществото, семейство и така нататък са дълбоко наслоени в теб. Това да си в такава връзка не е лесна работа. Mm-hmm. В нея също има ревност. Но има много работа по себе си, много четене, много ресърч, разговори. И за разлика от моногамните отношения, където там, ако те ревнуват, значи, че много ми дреме за тебе. В полиамърс отношенията това е повод ти да работиш по себе си. Защото ревността означава, че ти си несигурен в себе си. А разликата между двете е, че ти, когато си в open relationship, ти можеш да правиш секс с други хора, обаче без емоционална обвързаност с хората, с които спиш. В полиамърс с отношенията, там може да бъде с повече от един партньор, с който имаш връзка. Най-хубавото в тези отношения е, че няма лъжа, всичко се коментира, разговаря се на тези теми. Картите са на масата, тотално. Абсолютно. Mm-hmm. Аз съм знаела гаджето ми кога е на срещи, какво са правили, къде са ходили, това на секса... жегваше по някакъв начин. Еми в началото, да, той има един такъв егоизъм, дето няма как, нали, да наревнуваш твоя праймари партньор, когато знаеш, че е насреща с някой друг, но когато пък аз отида насреща, тогава виждам колко е
Окей, цялото нещо, не че и тя не ме е ревнувала, не сме имали някой път скандали след това. Но в тези отношения има много, много повече комуникация и разговори. Със сигурност, ако трябва да... Ако има едно състезание между моногамната връзка и полиамърс или open relationship, полигамната печели. Защото там имаш много повече доверие с партньора. Може дори обсъждаш, окей ли аз съм си харесал този човек, окей ли да излезна с него, имаш ли нещо против, може да привича ли те и теб, искаш ли, например, може само тройки да правите. Да, но мисъл, има да не сте отделно, да. Винаги да сте заедно с някакъв, с един човек или с повече и така нататък. Само едно нещо ще питам. Аз много рядко успявам да намеря време дори да се изкъпя вкъщи. Как хората успяват да имат повече от една връзка? Или повече, първо, защото емоционално, за да имаш някакви други взаимоотношения, ти трябва да отделиш много повече време, отколкото за 30 минутен секс. Примерно. Ами аз затова съм била в open relationship, а не в polyamorous relationship, защото аз доста бързо се влюбвам. Да. И гаджето ми доста притесняваше, нали, аз да влизам в някакви отношения, нали, повече от един-два пъти да спа с някой. Така че за нас това беше окей, защото аз знам, че имаме граница. Бяхте ли си сложили граница точно колко пъти да легнеш? Тип с някой или тя с някой? Да. Колко? Поведнъж. Поведнъж? Mm-hmm. Е, стига да е много малко. Понякога е достатъчно. Не ли по-скоро open relationship тогава? Аз бях в open relationship, не съм била в полиамърс. А тя имаше ли паралелни взаимоотношения в това време? Не. Никога? Не, ако... само сме спали с други. Само чук и бек, мушкато и бегони. Секса между жени. Много интересна тема за повечето мъже. Повечето мъже, знаеш ли какво съм забелязала? Много се кефят, като видят лесбийско порно. Обаче в момента, в който видят гей порно, и казват, и такива, сякаш са видели сатаната жива пред тях. Mm-hmm. Защо се случва това? Гледах едно изследване преди няколко дни. В Щатите се изследвали различни вирва сексуалност. Хетеросексуалните мъже, които изпитват това нещо, много голяма част от тях са латентни хомосексуални. Това е абсолютно доказано. Стига бе, човек. Mm-hmm. Това не мога да го повярвам. Mm-hmm. Много странно ми стана. Примерно, моето гаджа не харесва. Лесбийско порно не си пуска. Но имам приятели, познати, които това нещо, като го видят... Да, имат предвид за гей порното. Да, лесбийското. Да. Момишето много мразим тази дума лесбик. Лесбик. Мино е грозна и... Ми харесва. Колко добре звучи лесбиян. Някакси е съвсем различно. Да, съвсем различно. Кажи ми как се случва секса между жени. Моля ти си поближе до микрофона. Ами, как се случва? Как точно? Първо, какво се случва? Второ, какво се случва? Трето, нали, и така нататък. Как се стига до кулминация? А ти искам стъпка по много стъпка. Много детално искаш да ти разкажеш. Да, ами, нека хората да разберат, когато съм говорила... Да... Секунда само да кажа. Когато съм говорила с мои познати и приятели, те ми казват, какво чак толкова се случва? Нали, едва ли не, отиваш, бъркаш си два пъти по дупките с извънение. Полизвате си, нали, там разни работи. След това ставате и си тръгвате. Повечето хора си мислят, че така протича секса между жени и там поцелувате си, по мачката се градите и си тръгвате. Ами, защото гледат порно, което... Ефтино. Освен, че е ефтино, то не е релевантно на действителността. Mm-hmm. Защото много голяма част... Много голяма разлика има между порно, което е снимано от две гей жени и порно от две хетеросексуални жени, които просто са ги събрали, за да снимат това клипче. То се личи това на гласа на работа. Еми, личи си за хора, които са правили секс с жена, за други, които, в смисъл за жени, които са спали с жени, за другите, не е ясно. Те си мислят, че е това. Иначе, да, въпрос. Да се върна на въпрос. Да. Всичко започва както и при хетеросексуалните. Виждаш някакъв човек, който те привлича по някакъв начин. Имат независимо дали ще е наживо или ще е онлайн, има някакъв клик, излизате на среща, дали на първия ден ще си, първата вечер ще си легнете или не. Няма значение, зависи от привличането. Разбира се, че се започва от... леки докосвания, целувки. Mm-hmm. Вигъстия мили. Не, интересно ми, аз просто в момента визуализирам. Да.
Чувала съм, че е доста по-емоционално. Ами, чувала съм, аз сега няма какво да лъжа. Хората знаят, аз съм спала с жена. Доста по-емоционално, по-различно е. Има нещо обаче на моменти, което куцан. Лично при мен, това се е лично мое мнение, но може би, дето се викам, може да не съм попаднала, нали, точно на време, на час, на човек, на лунозатъмнение. Да, секса при жените е доста по-емоционален. Повече целувки има сякаш, повече докосване. Много е по-нежен, по-сеншуал и по-чувствен, да го кажа на български. При мъжете имат една... Първо от емоционална гледна точка, те са много от малки са скупени емоционално. Сега може много гръмко да звучи, обаче те са възпитани да не проявяват чувствата си, да не говорят за тях. Това се отразява във връзките. Жените имат нужда от нежност, от разбиране, като, например, си тъжна и отиваш да си легнеш в прегръдките му и той вместо да те успокои, да ти казва: "Офаре, стегни се, ма, ако тук си се разбучава." Нали, това е неговия начин да му кажеш, че те обича, по принцип. Ами да, това води до ти да своите проблеми и нещата, които изпитваш, да не ги споделяш с човека до себе си, а да ходиш при приятелки, с които можеш тези неща да обсъждаш. Има една приказка, че много хора могат да прегръщат с ръце, но с душа не са толкова много. Секса между жени задължително ли трябва да има душа, както казваш ти? Задължително ли трябва да е любов? Или може да бъде чисто техническо изпълнение? Ами не съм попадала на чисто техническо изпълнение. Тоест ти не си техничарка. Чакаш ли са за теб? Да. Виж, че имам доста добра техника. Да. Имаш доста добра техника и аз как казвам да. Не са се оплакали от мен до сега. Аз мисля да направя анкет. Не мисля, че има такъв механичен секс, както при мъжете. Това те питам, защото има много, много емоционално свързано с жената. В секса има нужда от кожа. Не знам как е в момента на български, да се свържа с партньора си. Mm-hmm. Което доста често по време на секс с мъж там... той е много по-перформанс ориентед. Ще се гледа сапа в тая поза ли пък в фунали, добре съм ли. Страхотно. Винаги се гледам. Има ли огледало някъде около мене? 100%. Никога не му интересува. Знаеш ли, че жените, когато гледат порно, всъщност не гледат мъжете, гледат жените. Ма разбира се, че гледам жените. Интересно ми е тя как се справя. И доста често съм, примерно гледам някоя маска там какво прави, после го прилагам в леглото и повече случаи не се получава. Но да, така. Нека да се върнем. Секса между жени не може да бъде техничен. Трябва да има любов. Трябва да има кожа. Той какво е друго техничен, трябва? Но не е механичен. Той има е разлика. Техничен, но не е механичен. Тоест не е... Айде. Ти много ясно, да. Много ясно усещаш, когато някой не е тук, докато правите секс. Когато са между искам две жени. Искам да ти кажа, че мъжете го усещат, просто не ги интересува. Еми, да, в смисъл, мъжете чисто животински могат да отидат да си направят кефа, да си начешат красата, докато жените, те са емоционални същества. Те никога няма да отидат да изнемрят, е така, защото просто я е зачесал носа. Секс играчки. Нужни ли са в секса между жени? Само да кажа, че според мен са нужни във всеки един секс. Няма значение дали е между жени или между мъж и жена или между мъж и мъж. Абсолютно се съгласявам. Даже много ме е яд, че в 2022 се още срещам хора, които нямат вибратор вкъщи и мъжет, които казват, че ревнуват от вибратора. Ама от пич от кво ревнуваш, че ще е по-голям и че свършваш всеки път? Или когато... Ти, например, две станеща пак главата. Какво ще ревнува, ако жената, например, свърши с вибратора пред него, той само може да се изкефи на тази готина гледка. Момчета, купувайте вибратори, обичайте ги тези жени. То не е само с... Момчета, ако се чуете какво да купите на жена си за рождения ден...
Ще я направите много щастлива. Това е правилното място. Между другото, някой секс-шоп може да се свържи с мен сега в момента. Имала съм такива познати, които ми казват, че момчетата им ревнуват от секс-играчки. Задавала съм въпрос по улиците. Правила съм цяло предаване и мъжете ми казват, за какво ми е секс-играчка при положение, че аз си им. Да, защото те не разбират разликата между женското тяло и мъжкото тяло. То всичко се върти около този пенис. А ти знаеш ли колко начина има да свърши тази жена, дори без да участва този пенис? Той има такъв пиедестал, е сложен. Негово величество? Еми, ако питаш някой мъж, ти го каже това? Еми, да, разбира се. Да. Ще го каже, обаче после като... Жена му се тръгне с някоя друга жена, знаеш как го преживява това? Може би е болезнено, предполагам. Не съм... Много им е трудно на егото. Ами да, защото рано... Обаче на жените не винаги пениса им е достатъчен, не винаги тя може да достигне оргазъм чрез, в смисъл, вагинален оргазъм, само от това. Отделно свършват супер бързо. Статистиката показва между 3 и 13 минути е хетеросексуалния секс. Колкото толкова? За това време тя жената му се възбудила и вече трябва да... Той е свършил, обръща се и заспива. И тя какво тука прави? Тук мога да те оборя, защото мъжете по принцип повтарят. Може и да свършват за 3 минути, но по принцип там даваш им 20-30 минути, пие една биришка и може да повтори. Не всички, но примерно ни там да, хубави... Да кажем, че са много малък процент. Защото я съм спала с мъже. Да, и това ще те питам, това ще разкажеш, защото е интересно. Но мъжете не винаги сякаш ги интересува дали жената свършва. Ами, мисля, че са доста егоистични. Всички, в това отношение. Всички мъже, с които ти си спала, са били егоистични. Ами, много голям процент от тях. Мисля, че генерално, защото сме възпитани от едни поколения, дето там жената е срамно да свършва. Не мисля, отделно секса е табу в семейството. Не мисля, че ние сме възпитани да даваме това удоволствие, което ние изпитваме и на партньора. Доколкото в гей отношенията там няма такива неща. Мисля, там всички свършват по цяла нощ. Много голямо свършване. И пак, кажи ми, и пак, с мъже, и пак, и... с мъже или с жени си свършва повече? Е, с жени. С жени си свършва повече. Секса между жени. Без секс играчки възможен е. Да. Това ми го бяха ми го задали, между другото, като въпрос и заради това ти го предавам. Възможен е. Че можеш. Как? Имаш уста, пръсти, дори с крак мога да чукаш. Ако си 39-ти номер, ако си повече, може... Тогава вече. Може да боли. Секс под влиянието на алкохол и наркотици, за или против си ти? Зависи. Има наркотици, които правят усещането много по-сеншуал, като например хашиш. Има други, които притъпяват. Така че... А под влиянието на алкохол? Случвало ми се. Виждал съм, но няма. Говоря за себе си сега. Много мразя да пия алкохол и да правя каквото и да било. Аз дори да изпия една чаша вино, почвам очите хикс, досията хикс, виждава ли си ги как? Е така започва. И директно си лягам. Вертикално полагам черепче и няма вариант нещо въобще да се случва при мене. Но явно има такива хора като тебе, които се умяват да направят нещо хубаво. Ами, да. Не ти ли става лошо, бе, човек? Понякога, но то не е от секса под времето, под влиянието на алкохол, е от самия алкохол. Но, например, не пия вино червено, защото става много хорни. Веднага? Да, почва просто да се случват, така ми действа и не искам да съм около хора в този мод. Хора, ако видите Петя на събитие, в никакъв случай не идеяте червено вино да пие, защото неща може да бъде дълго без компромис. Ролплей. Тая тема ми беше много важна да се поговорим с тебе. Искам така да хубаво да разпънем, да кажем всъщност какво е ролплей. Ти си по-запозната, защото аз съм малко. Що да съм аз по-разпознат? Аз съм на 22. Ти си по-голема. По-малко си се преобличала в секси. Искам да ти кажа, че... Асамбълчета. Единственото нещо, което съм била, беше медицинска сестра, колко тривиално.
нали, чак скучно бих го нарекла, но бях казала в един подкаст на Георги Шишков, поздрави за Георги Шишков, че имам фетиш гаджето ми да бъде облечено като динозавър, абсолютно сериозно. Не се шегувам, не съм го казала само за да дигна рейтинга, просто ме кефа такива неща. Имаше едно предаване по TLC, попаднах в болница заради секс. Да, и едната история беше епизоди. Точно с такъв костюм за динозавър и от тогава явно нещо ми е влезло. Кажи сега за ролплея, какво точно представлява? Обясни на аудиторията. Аз ли съм човека, който ще... Не виж, че съм аз най-подходящия човек за ролплея да говоря. Мисля, че доста добре би го обяснил. Но ми се е случвало да ползвам ансамблчета... Филип Кутев. Че се представих наредени в спалнята дечица, моля те. О, да този пеят. Подкаст ще бъде свален от само усещам го, разбираш ли. Така, какви точно ансамбли имаш? Какви екипчета? Не, ще остава на въображението, но привидно, може би хората не си мислят, че ще влезна в някоя женствена роля и ще съм с някакво секси бельо заради начина, по който защо изглеждам. Ами защото хората си мислят, че аз съм по-доминант, защото съм по-мъжка рана. Да. Аз също бих се помислил такова нещо. Но аз съм свич, мога да бъда и доминантна, мога да бъда и събмисив, в зависимост от човека до мен. Обясни, моля ти, какво значи това? Събмисив. Оф! Какво обратното на... Не на доминантен, не доминантен. Не пасивен, по-скоро. Да. Да. Не мога да кажа, че е баш пасивно, но... Да има там някакво мърдане. Да. Мисля, да не е да си поза лешоят, нали знаеш какво значи? Лягаш и чакаш мърщата. Не, не съм поза лешоят. Това в герешника го наричаме пил принцес. Това са тези, които да лягат и чакат да ги изчукаш, което е изключително скучно и много безинтересно. А какво, имало ли си примерно някоя твоя гадже и да кажеш искам да бъдеш полицайка, искам да бъдеш медицинска сестра? Има ли нещо конкретно, което така те възбужда и те кара да мечтаеш, да си възбуда, да го искаш сега, веднага на момента? Да, има много неща, които ме... Например? По-скоро ми харесва, не е нужно да имаш ансамбълче, за да можеш да влезнеш в ролята и, например, да се направиш на медицинската сестра и непослушния пациент или някаква друга ситуация, която дойде. Не, тези моменти не са били поне при мен планирани. Имало е много подаръци и бельо, което са ми подарявали. Просто виж какво настроение си. Оп. А случва ли се прямо да се правите на непознати и да си говорите? Все едно да, на съпознати за първи път се виждате. Да, даже сме има цяла категория. Такива срещи. Такива срещи? Mm-hmm. Рандом срещи? Да. Ето. Един съвет как хората могат да си разнообразят брака, семейството, не цялото семейство. Нали, да разберат хората погрешно. BDSM. Заговорихме за ролплей, нека да си поговорим и за BDSM, тази хубава категория. За хората, които не знаят, това е строга господарка на чист български. И доста субмисив хора, защото не е само строгата господарка. Mm-hmm. Там само също има доста роли. Там доста неща. Много ми е приятно да го гледам, но унижението и боя не са моето нещо. Не бих се окачила на куки на тавана. Тежичка съм. Някоя пробвала ли си? Не. А пробвала ли си? Рязане, седене в клетка, бои не са моите неща. Не, ти си по-скоро. Любов, отколкото да се мотим. Значи нямаш нищо перничко в тебе. Нищичко. Колко вида оргазми има? Това нещо, оргазъм, въобще е съществува ли? Има ли почва в България? Момичета, слушайте, отваряйте сушите. Момчета също. Колкото знам, по последни данни са едни статии казват 11, други са 12 вида. И някои жени, ни един. Ще се опитам да изброя тези, които съм запомнила. Вагинален, клитурен, анален, сервикал, който е дълбоко маточен, може да блендът, който е един много такъв слабичък. Чакай, че дори ми изкочи. Не е много числена, как се каже?
Много чистен, много броен. Не, не, друго беше. Много нещо си. Много. Да, окей, okay, много. Примерно. Абе, такъв, дето имаш едно оргазм един след това. Сред друг имаш от упражнения по време на, на сън. И гледах един много интересен TikTok, гледах един много интересен TED Talk, в който да. Разказваха за много редки случаи на, на оргазми. Започна видеото с една жена, която слушала всеки път, като си мие зъбите и си мислила, че е обладана от, да. От демони. Имаше такива, които по погалване по коляното могат да свършат. Имаше една мацка, която със мисълта си където си пожелая, когато си пожелая, може да, може да свърши, дори когато мозъка не работи и тялото е на командно дишане, включено в машина, за да може органите не могат да бъдат ползвани за трансплантация. Има на гърба някаква точка, която при стимулация може да, да свърши. Така че оргазмите са, са тук, просто някой трябва да се постарае за тях. Помниш ли си първия път, когато ти свърши? Не. Сериозно? Не. Това, това събитие, как си могла да го забравиш? Стига, това би трябвало да е за всяка жена. Трябва да се опишат в календара. Моето беше преди, знаеш ли колко време? Помня го, между другото. Да, беше ми с първото гадже тогава. Аз много се притеснявах първия ми път. И почвайки, нали, да правя нещо, знаеш, че първият път е малко по-болезнен. Тръгвам, казвам, нали, по-внимателно. Той, нали, беше изключително готин момче, но беше прочел преди да, да се случат нещата. Поздрави, между другото. Той замина в Америка, човека, да е жив и здрав. Да, тръгвам да, да, нали, да се случат нещата. Аз съм отгоре и помня в един момент как... Е така се едно, както го дават по филмите, човек. Заря, сирене, ягоди и шампанско. Брутално, човек. Брутално. Никога не съм до тогава, нали, мастурбирала съм, но до такава степен, да не знам какво става да ми настръхна и най-малкия косъм на тялото. Не ми се беше случвало. Но не помня датата, но помня, че беше лятото. Така, аз помня че... един... Но не, не е било от първите. Просто беше такова извънтелесно изживяване. Беше като в момента, който свърших, се имаше едно кълбо бяло около мен от енергия и аз не бях в тялото си. Аз бях извън нея, се едно съм в стаята горе. Беше с жена. С жена беше, не беше с мъж. С мъж свършвало ли си? Да, с моя помощ. Клиторно. Тоест ти се помага клиторно, а то е вагинално в теб. А без твоя помощ случва ли се някой да свършиш? Анално. Аз като говоря не приказвам. Много често го казвам това нещо в мои лайфове и в... Още някой като ме пита относно аналния секс, жените някак си ги е страх. Ами защото момчетата не знаят как да го правят, защото никога, не, не никога, понеже те не са правили много голяма част от тях анален секс и не знаят първо колко време трябва да... отделиш преди да го вкараш, как да стимулираш жената и не е от сега сме се целували, оп, дай в, в дупето. Жената има много повече време, нужда, за, за да може да се възбуди така, както той се е възбудил на първата минута. Да, това мъжете повечето не го знаят, но има и момчета, които четат, нали, не искам да слагам всички по топ знаменател, но жените си казват, там боли, там не е за това, аз няма да го правя. Там само трябва да излиза. Да, там само трябва да излиза. Това не е вход, това е изход. Нали? Те така, да, те да, така го приемат това нещо. Какво би им казал на тия жените? Ами генерално на хетеросексуалните жени бих казала, не само на жените, и на мъжете, да експорват сега тяхната сексуалност, защото то се приключва до, до някакви там 3-4 пози и а толкова много може да се случва между вас и толкова много удоволствие може да си донесете един на друг. Пробвайте. Това е връзка. Само се разконцентрирам. Аналния секс, искам да обобща. Аналния секс е като нещо, което не си пробвал до сега да хапваш и не знаеш дали ще ти хареса или не. Примерно като шкембе чорбата. Примерно. Докато не пробваш, не знаеш дали е твоето нещо или не е твоето нещо. Аз съветвам хората да експериментират, както казваш ти. Да, и то не с човек, който е сега са срещнали, а точно с дългогодишния си партньор, защото той ще има вниманието към това. Вие ще го ебе. Добре ли се чувстваш? Боли ли те? Насочваме. Друго нещо, жените много малко говорят по време на секс и насочват момчетата.
И те си правят каквото си знаят и каквото са гледали по порното. Не знам защо много голяма част от жените имат срам да говорят за това. А секса става по-добър, когато ти научиш партньора ти какво ти харесва. Чакай сега. Тук искаш да ми кажеш. Примерно аз съм си легнала с моето гадже и нещо се случва не както трябва, да му кажа. Не там, тука. Искам да ти кажа, че веднага нещата ще приключат, ще клюмнат и ще заспат. Не се шегувам. След това. Не само на моя приятел. По принцип, мъжете не обичат да бъдат контролирани по този начин. Ама това не е контрол. Еми, ако му кажеш, не го вкарвай по този начин. Той не ти ли показва как да му душиш, например? Не ти ли казва, я ми седи ти отгоре? Смея да, че мога да се справя с това. Не, да, примерно казвам ми, аз никога няма да се разсърдя. Ако първо ми каже не така, и тогава проблема не е в теб, а е в тях. В смисъл, защо имаш проблем някой да ти каже как да станеш по-добър в това нещо, което те всичките и без това се тупат по гърдите, колко са добри, всичките са десетка. За какво може да си говорим по време на секс? За неща, които са секси. Например? Със сигурност не за работа. Факт. Тук съм с две ръце за. За какво ти най-често си говориш в леглото? Боже. Как усещам другия за кожата, за очите, да получи усещане и през устата излиза това, което изпитваш вътре? Можеш ли да го кажеш? На тези срем да го кажеш. Ма в момента не правя секс, за да мога да изваря това чувство и да го кажа. Не, по принцип, смисъл такъв, че на тези срам да го кажеш. Не. Нямаш проблем с себе си да кажеш. Проблем да говоря за чувствата да. Си и за това, което изпитвам към някой, независимо дали ще е в леглото или извън. Когато ми харесва някой, съм директна и казвам, кефиш ме, много си красива, страхотна кожа имаш и така. Срещала ли си същото от другата страна? Срещала съм, да. Има доста хора, които нямат проблем да говорят. Била съм и с други, които пък много им е трудно. То си зависи. Има една теория за love languages. Езиците, по които обичаме. Mm-hmm. И моето, едно от тях е да говориш. За чувствата си и това, което, нали, изпитваш. Колкото, например, съм била с партньори, които техния love language е act of service, ти да правиш неща за другия. Mm-hmm. Да дойдеш, да му сготвиш, да изпереш. Това е начинът, по който показваш любовта си. Е много важно в едни взаимоотношения, независимо дали са хетеросексуални или хомосексуални, ти да обичаш другия през неговия език. И през начина, по който той обича да е обичан. Ти ако знаеш, че аз обичам да ми казваш, обичам те или красива си и така нататък, ти ще се стараеш по този начин да ми показваш любовта. Защото иначе ти, например, ако почнеш да правиш неща за мен, защото това е твоя начин да обичаш, аз не ги възприемам като любов. Mm-hmm. Защото ме ми липсва начина, по който аз обичам. Всеки прочува думите и всичко действията през собствената си призма. Ако беше поза, коя поза щеше да си? В една ли трябва да се... Да, разбира се. Ще ти отговоря така. Дори когато си в инвалидна количка, имаш повече от една поза, така че не мога да си избера една. Не ви и си избрала да си само избера. Една. Не. Това е широко скорен. Широко скорен човек. Сексът на първа среща, мираж или практика? Повечето мъже... Казват, че ако една жена си легне на първа среща, директно я категоризират като лека, нали, като кучка, като да не го казвам другото, че ще трябва слад пегели. Ако ти излезеш на първа среща с дадена жена и се стигне до секс, би ли си помислила, че е лека или по-скоро би си помислила, че си прави кефа някакви... и че няма да има нищо сериозно между вас? Това са някакви много старели такива патриархални... Тъпоти. Да трябва да изчакаш 3 дни, да правиш секс. Ами това зависи как си възпитана. Не, че аз съм възпитана да правя секс на първа среща, но за какво трябва да чакам? Да се... Да, след секунда. Да, чакам. Да довърши. За какво трябва да изчакам, за да се желаем още повече, докато стане нетърпимо, вместо когато е тук цялата енергия и вайба да влезеш в него и да живееш това. За какво трябва да чакаш? Кажи ми.
Ако се легна на първа среща, нямам абсолютно никакво привличане към този човек. Ако стигна до секс, означава, че искам само да... Ай така за момента да се изкефа и да си тръгна. Това пак зависи от характера ти, защото ти каква зодия си? Възни. Еми, везните имат много по-бързо им се развиват. В смисъл, много по-бавно се отварят към останалите хора. Mm-hmm. Има зодии, които са много по-бързи, има зодии, които имат много тръст и шус. Ти коя зодия си? Телец. И? Бърза или бавна зодия си? Ами, от бързите са много бързо случат нещата. Примерно, по принцип, при гей хората се случат доста бързо. Има една приказка, че на втората седмица гей момичета са с куфара пред вас, тук, което силно желанието и влюбването. Стига бе. Mm-hmm. Имало ли такива моменти при тебе? А, имало е, да. Колко пъти? Доста. Трудно ли се живее с една жена? Винаги не, супер е. Винаги съм се чудила какво правите в онова време на месеца, където, защото знаеш, че когато жени комуникират... Те се наместват. Точно така. Mm. Периода им се синхронизира. Какво правиш ти? Първо ти си отсикал, тя е отсикал, то е един голям ужас. Той е направо заклинанието трета част. Ама глед, когато си с една жена има разбиране към цикъла, тогава виждаш, че другия или ти самия си много по-напрегнат, не мога да седиш в кожата и си скажеш, беби, съжалявам, айде за тая тема ще говорим утре. Само има разговор, няма скандали, що някой не си е прибрал чорапите и така нататък. Някои мъже също се опитват да разбират, обаче, примерно аз, когато съм споделяла на братовчет ми, примерно, и казвам, мале, вика, много ме боли корема. Айде, айде, вика, ние мъжете, какво сме преживяли. Мале, какво искам да им се случи? Ами, нали има супер много видеа, в които слагате ни машинки, за да могат мъжете да стигнат до това, което ние възприемаме за нормално. Те на третата, четвъртата степен вече са на земята от Бог. Много смешно. Между другото, ако... Ще го направя на гаджето ми. Е така. Мило, ако гледаш, да знаеш. Заговорихме за секс, говорихме за полигамия, говорихме за хомофобия. Нека да си поговорим малко и за изневярата. Така като за финал да категоризираме изневярата. Добро или лошо нещо? Най-лошото нещо е лъжата. И както казах по-рано в отношенията с... Ще започна. Нещо, което не е окей в отношенията е лъжата. И честно ти кажа, аз предпочитам да имам партньор, с който ако... Имам някакви чувства към някой друг. Да мога да изговоря, да кажа така и така. Този човек ми харесва. Имаш ли нещо против да се виждам с него? Абе да имаш един нормален разговор на тази тема, а не както в хетеросексуалните отношения да се изневрява, да се лъже, да се крие. Скандали, изневери и едно... Много гадно чувство след това за това, което правиш и причиняваш на другия човек. Защото не мисля, че хората са безчувствени, когато изневерят. Те много добре знаят какво правят. Въпросът е, че имат някакво привличане, което е по-силно в този момент. Или в... Аз не вярвам също, че хората изневеряват заради другия човек, с който са. Те изневеряват заради себе си. Според мен се изневеряват заради... доста често заради начина, по който се чувстват, когато изневеряват. Много често, в смисъл, и аз съм изневерявала, като милиони хора, милиарди. Не съм се била чувствала, например, видяна в този момент. Идва някой, се появява и ти си такъв... Чакай, какво става тук? Някои хора ги кефи тръпката от това да не ги хванат. Също. И ги държи... това не ми е интересно. Адреналина да не бъдат хванати. Да крия. Кога за последно изневери? 2016-та. А кога за последно на тебе ти изневери? 2014-та. Значи ти през 2 години. Така се повтаря. Това е цикъла. Бърз сум. Социални мрежи. Колко често един човек трябва да си взема почивка от социални мрежи? Когато има нужда, аз съм го правила 3-4 пъти и тогава съм имам нужда да се докосна до себе си без някакви дистракшени на хора. Просто телефона ми е на Do Not Disturb,
занимавам се с други неща, които душата и тялото ми искат. Социалните мрежи, наш приятел или наш враг? Зависи за какво ги ползва се. Ако правиш бизнес през тях или имаш нужда от малко допаминче да си вземеш с някакви и да се посмееш с някакви мемета, окей. Обаче, ако ги ползваш, за да снимаш как унижаваш твои съученици, това е абсолютно окей. Мисля, че това е един прекрасен завършек. Имам един... Ей, сега си забравя най-важната част от интервюто. С коя известна личност би създала семейство? Това са ми любимите три въпроса, които ги задавам на всеки един човек, между другото. Бързо, това са близи въпроси. Няма време да така. Не знам, никой не ми изниква. Със сигурност с някой човек, който има доста къл и е смислен, това мога да кажа само. Добре, веднага сетих за Путин, нямам идея защо. С коя известна личност би правила секс? Днеска си мислих за Моника Белуч, например. Ти и още 8 милиарда мъже, най-просто. С коя известна личност никога не би седнала на една маса? С Путин, ти го каза. Какво и с разни други диктатори, ами няма да коментирам, няма достатъчно. Да. Изкарал съм ти два тип хейтърски коментари, които искам да коментираш. Да. Така. Стреле. Това са от гостуването ти пред Сири, защото аз други не открих. Ти просто хората те харесват, което е страхотно. Страхотна съм. Пълни глупости. Не всички мъже са така. Има много двойки, мъже, които има страст. Така, да, идва момента, в който ако имате семейство, става по-сложно и трябва голямата страст да се получат нещата. За секса всичко е практика и говорене. Не за всички мъже е важна едната минутка, а за жените стига, пак казвам, да има страст колкото и време да е. Аз никога не съм казала, че в хетеросексуална връзка няма страст. Никога. Има страст. Има страст. Това си зависи от хората и привличането между тях. Зависи от гледната точка. Когато дойде семейството, ваша е отговорността да намерите време да прекарвате с половинката и да върнете това, тая любов, която е имала и привличана между вас. Възможно е да се върне любовта. И не е нужно да децата. Да, много пъти съм го правила. Просто ние... с цялото ни ежедневие, работа и тъпоти, които се случват в живота ни, как си в един момент да приемаме човека за дона, за даденост и преставаме да правим тези неща, които сме правили в началото. Какво ни пречи да си организираме, да имаме дейт? При всеки петък имам ден с гаджето ми. Или имаме дни, в които днеска сме на дискотека и сме с всички, утре сме си само двете. Това е страхотен съвет. Давам го на всички хора. Връща любовта. Правете си подаръци, обичайте си, изненадвайте си, писете си бележки по ходилника. Апартаментите. Да, изненадките винаги работят. Още обичайте ги тези жени. И тия мъже също. И тия мъже, извинявам се. Мъжете са страхотни, мъжете не могат без жени, жените не могат без жени също. Харесваме. Ей, като ми почнете с тия английски думи, ми кажете го на български, бе, в БГ сме. Какво е това support? Написано с А. Нали имаме и българска дума, която отговаря на това значение. Не знаете ли? И това лесби, да не се прави много оборотно. Какво да кажа тук сега? Човек какво ти дода на къла, ако искаш го написал? Мога да си губълне думата, сега няма да му я превеждам. Не мога да смелиме на всеки информацията. Дали всички си останат еднакво глупави, ако не си търсят сами информацията и да се образоват. Самички. Исках един още въпрос да ти задам. Кажи ми за еднополовите бракове. Според тебе ще се случи ли това нещо в България? И кога? Ами, не съм много обнадеждена. Особено с последните години, в които партии доста така пропагандно подхождат на тази тема. Тук ще започна от начало. Я пак не знае просто. Какво мислиш за еднополовите бракове? Мислиш ли, че ще се случат някога в България? Ако да, кога? Ами докато имаме партии, които наслагват в обществото страх, че гей хората ще ти чок
тропнат на вратата, ще ти заразат семейството с хомосексуализъм и ще отвлекат децата в, в Норвегия. Няма как да, да стане това нещо. Всички се надяваме, че в, в някакъв момент ще станем доста по-цивилизована европейска държава, в която няма обществото и отделния индивид да изказва мнението си дали някой има право на семейство или, или брак. Не мисля, че хетеросоциалните някога разбират какво ние изживяваме. Защото на, на теб никога, предполагам, не ти е казал, ти не трябва да имаш деца, mm-hmm. защото децата ти, защото това е грях. Ти, mm-hmm. твоето съществуване е грях. Mm-hmm. Директно, нали? Не само от религиозна гледна точка. Няма да забравя един случай, в който един колега, много религиозен, ми прати статия от православие БГ човек, в която пише брутални неща относно това, че гей хората не трябва да имат деца, защото гей хората станат повече и защото тези деца са увредени. Всъщност, тези деца са най-обичаните, най-чаканите, защото не може много голяма част по, по естествен път да се случат нещата. Много по-големи демиджи има в хетеросоциалните семейства, където имат ужасно много нежелани деца. Домашно насилие, убийства, разводи, алкохолизъм, наркотици, скандали и така нататък. Така че много по-демидж деца се раждат в хетеросексуалните семейства, отколкото в, в гей семействата. Отделно, всички демиджи, които могат да се случат в гей семейството, те идват от извън семейството. Защото ти, всичко си е окей, докато си вкъщи и отива детето на училище и някоя някъде казва, ми то, аз имам две мами. И оттам обществото започва другите майки, таткоци и така нататък да му обясня как това не е нормално, как не е окей. Това е първият момент, в който детето се сблъсква, че, че има нещо нередно. И това се отразява на, на тези чита. И е много тъжно. Ако си министър-председател за един ден, кой е първият закон, който ще прокараш? Този? Този. Да. И наказание за хомофобия. Блиц интервю, след което ти давам възможността да ми зададеш два въпроса, защото просто си много симпатична. По принцип на хората давам по един, но на тебе ти давам по два. Така, готова ли си? Бързо трябва да стреляш. Еми, няма не. Трябва да отида от туалетната. Няма не. Добре. Доминантна или пасивна? Момент. Доминантна или пасивна? Трябва да ти отговарям. Да, бързо. Добре, да. Доминантна или пасивна? И двете. Секс 15 минути или 2 часа? 2 часа. Къде гледаш порно? Телевизор или телефон? Телефон. Руса или черна? Умбре. И двете. И двете? Давай, ти си. Ако се прераждаш, така? Като какво би избрала да се преродиш? Като мъж или като жена или като нещо друго? Като птица. Като птица. Много бих искала да летя, да... да опознавам света, да видя света от друга гледна точка. Мислила съм си по този въпрос и винаги съм си отговаряла птица. Аз също орел, който се спуска над града и краде шапките на хората. Добре, това е интересно. Чак толкова не съм се замислила да краде шапките. Обаче има едни чайки във Варна, Гларуси, че Гларуси е правилното наименование, където ядат дюнерите на хората. Може да съм Гларус, защото много обичам дюнери. Така че, да. Втория въпрос... Чачи ми спиряс. Втория въпрос. Каква е според теб перфектната среща с някой за първа среща? Перфектната среща е кино, вечеря, бар, дискотека, вкъщи. Без да се прибираш с него или с нея. Но трябва да видя през всички метаморфози да се мине, за да видя дали е парти човек, дали е домошар, дали харесва хубави филми, дали харесва вкусна храна. Това е перфектната среща за мен. И този въпрос си го помислила. Може да ми се спуска факс. Благодаря ти, че беше мой гост. За мен беше истинско удоволствие. Хора, посъдете канала, абонирайте се там към банката. Това е онва. Ивка ББ подкаст. Обичайте се, бъдете здрави. Правете любов, не война. И се кефете на хората, когато го правят нещо с удоволствие и с любов. Кажи нещо на хората, е в тази камера. Обичайте се, купувайте си играчки и галете тези жени. Обичайте се жените. Жените трябва да свършват. Това искам да завърша. Перфектен финал. Чао!